И какво ста, хора, аз съм Бъдибонк и днеска ще направим един трейд в Ендергод. Значи, написах в чата, че продавам тия глави и тази глава има в инвентарът, ето, Got Amnesia, обаче не е истинската, мисля, да. И той каза, да, ето, главата в инвентара ми е за 1 милион 10к. Давам има. Ето, Марио, Зея. Сега дали ще даде 1 милион. Ето и ще сега заправи на мулник. Вика, че има не видим. А пък аз го им стигнах дори и се видя, че главата е в него. И той дори се сложи на главата. Толкова тъп, че нямам думи. Да го базикаме. Той се знае, че няма да даде. Им това е, хора. Видяхте, че ме измами. И чао.